이렇게 Това е театъра, който ме издигна и изгради на съвсем различно професионално равнище. Той театър ми отвори вратите за необятната част на нашето изкуство, може да звучи като клише. Но аз тук наистина се научих какво значи да се работи на високо професионално равнище. Да научих, че един певец не може да излезе на тая сцена, ако не е наистина готов за нея. Тази сцена връща тогава, когато ти се отнасяш към нея с огромното удоволствие и даваш всичко, което е в сърцето ти. Когато всеки един спектакъл коства усилия, работа, репетиции, за да може наистина да си на нивото на тая сцена. Излишно е сега да преповтарям какви хора са пяли на тази сцена. Но тази сцена не е само до тези хора, които са пяли. Тя е съвкупност от работа на режисьори, диригенти, масовите колективи, имам предвид оркестър, хор, много солисти, които са давали страшно много от себе си, за да може тя да бъде такава, каквато е. Великолепно. Образите са много, всеки един е различен, към всеки един се подхожда по различен начин, но в основата е едно и също – отговорност, професионализъм. Едно е да направиш граф от сватба на Фигаро, друго е да направиш Гуарани, трето е да направиш Андре Шинье. Много роли, много отговорности и същевременно една огромна професионална и морална удовлетвореност от това, което работиш. Мадам Бътерфлай като опера цял е шедьовър. Тя е изключително произведение на Пучини. Ролята на баритона не е най-главната, но е много интересна, много допълваща ролята на главната героиня. На теноровата роля, може би при 15-16 години, ние изпяхме премиерата на тази опера на площада с майстор Карталов и с един великолепен диригент Йон Янко. Беше чудесно. Беше чудесно. И ако трябва така съвсем да си спомня, тогава Пинкертон беше Каменчанев. Имахме една гостенка Бътерфлай японка. Направихме ролята. И въпреки, че не е най-главната роля, тогава с майстор Карталов изработихме такива интересни нюанси. Толкова беше приятно. Аз си обичам ролята и в Бътерфлай. Въобще, аз си обичам ролите. Разбира се, и от мое име Акана ще чуят прекрасни мои колеги, ще видят чудесната режисура на майстор Карталов, интересен оркестър с прекрасен диригент Григор Пеликаров. Въобще в Софийска опера всичките спектакли са на ниво. Заповядайте, ще изпитате истинско удоволствие. И за мен ще е удоволствие да работя за вас.